През 1969 година МВР обявява конкурс за написване на съвременен криминален роман. На участниците е даден достъп до архивите на Министерството, за да черпят вдъхновение от истински случаи. Така, писателят и сценарист Хаим Оливер се запознава с делото на първия фалшификатор на български левове след Втората световна война. Романът му е готов за месеци и се превръща в своеобразен бестселър за онова време. През 1982 българската телевизия възлага на студията за игрални филми Бояна и режисьора Неделчо Чернев създаването на остросюжетен криминален сериал по романа и не след дълго. Стотици хиляди телевизионни зрители с затаен дъх проследяват заплетената история на фалшификаторът от Черния кос. Трисерийният телевизионен филм събира рекордно количество публика и до днес по тази причина е излъчван многократно. В него, освен криминална интрига и екшен сцени заснети на световно ниво, о чудо, няма капчица плакатен патос и брутално натрапени идеологически внушения. Абсолютно недвусмислено се показва хомосексуален флирт, а героите пият уиски и пушат вносни цигари като за световно. Но, както винаги, има едно но. В надписите се подчертава, че филмът е под действителен случай, само дето от действителните случаи са спестени някои съществени подробности. Днешното ни предаване се втурва като настървен криминалист подир това, което остава зад кадър в култовата лента. Сядайте или се дръжте да не паднете след всичко, което ще разберете за глухонемия, бавно развиващ се, но всъщност гениален фалшификатор Тони и за Иван Бонев Лорда, които в реалния живот са се казвали Кирил Димитров и Тодор Кривналиев. Майсторска работа. Наводнили са цялото крайбрежие. Другарю полковник, това у нас никой не може да го направи. Открити се едновременно в няколко града. И ти ли говори това, че имаме работа с организирана банда? И то нашенска. Опитна ръка е пипала тук, другаря полковник. А доколкото ми е известно, такава у нас няма. Има, Николай. Има. Българинът е талантлив. Хване ли се за нещо, прави го. Стига да се хване. Така, сега изтеглям от волта. Така, движи се, по-бързо. Ваше дясно. Отивам към тръгват конниците. Тони, ела тук веднага. Иди занеси на Ричард Брук Кока-Кола. Силвин, латка. Морен, господа. Тони, по-бързо. Добър ден. Добър ден. Морен, господин Уилямс. Коктейл. Как е? Хареса ли? Тони! Тони, какво правиш? Яло тук. Тръгваме еднак. Е, добре, давай си има край. Добре, само пиенето ме косура на детето. Е, впинал Молис. Една чашка. Не е голяма работа. Хайде, разкарай се тук. Абе, ти да беше български артист, аз ще те дърда тебе, аме. Да,
Разбирам, че предаването ни е за хора, които са гледали и си спомнят филма, но той е достъпен в интернет, пък и БНТ го повтаря твърде често и ако някой пред екрана вече е заинтригуван, спокойно може да остане в компанията ни и после да проследи трите серии, както се казва, за друго око. На гости са ми двама страхотни актьори. Рашко Младенов, който перфектно играе ролята на следователя лейтенант Николай Иванов. И Сашо Петков, който толкова успешно се превъплащава в умствено изостаналия Тони, че с играта си пред камера може да заблуди и опитен психиатър. И като казах опитен психиатър, на гости ни е доктор Цветеслава Гълъбова, директор на Държавната психиатрична болница Свети Иван Рилски. Само кажи лудницата в Курилов ефир, предупредиме тя и ще се сбием. И допълни. Лудницата е всъщност от външната страна на нашата ограда. Добре дошли! Добре заварили. Добре заварили. Не смея да кажа в присъствието на психиатър, малко сте мръднали. В годините имаш предвид. В годините. Но думата е ясна вече. Но всъщност съм безкрайно щастлив, че пред очите на зрителите на СБНТ завинаги, вие се срещате за първи път след 30 години. Да. Представи си. Не можах да повярвам. Така наистина не можах да повярвам, но съм щастлив. Да почнем с въпрос от упор. Как оценявате, доктор Гълъбова, от 1 до 6 актьорското превъплъщение на един съвсем млад, начинаещ в кариерата актьор? Спокойно мога да го кажа, и то не защото той е тук, че наистина играта му е за шестица. Това са много специфични роли. Аз предварителния разговор ви споменах, че когато в един филм или в една театрална постановка се случват такива неща, т.е. трябва да се изиграе ролята на човек с ментално увреждане, винаги гледам много критично. Сама себе си укорявам, че това не бива да го правя, защото все пак е художествено произведение, не документалистика. Но много отдавна, аз ви споменах, че съм голям почитател на българското кино, този филм съм го гледала многократно. Много отдавна съм оценила, че тази игра е наистина за шестица. Игра е точно както трябва това състояние, което е бил живия човек, истинския човек, с този тип ментално увреждане, при което има умствено изоставане, но то не се дължи на органична увреда на мозъка, а по-скоро на отношението тогава, между другото, за сега не е много по-различно, към хората с ментални увреди, един вид социално занемаряване, благодарение съчетано с глухонемотата, той е социално невградим, но тези хора обикновено имат изключителна дарба в някоя сфера. Дали е да смятат на ум, дали е да запомнят столиците на всички държави по света, дали да запомнят флаговете на всички държави, или пък да рисуват. Да имат рисуват наистина... гениално. Да, това ще ни го обясните малко по-късно. Такива комплименти, толкова години по-късно. Какъв е комплимента, който ти би направил на този сериал от позицията на времето? Той е ключов за твоята кариера. Между другото, с изненада научих от самия теб, че това е първата ти роля, за която се е налагало да се явяваш на кастинг. Да, така беше. Най-важното, което искам да отбележа, това е времето, в което се снимаше по друг начин въобще българско кино. Забележителното беше, че целият наш екип, който снимаше сериала, стоя 2 месеца на Златните пясъци в едно двуетажно хотелче, което беше само за продукцията. Тоест, ние 2 месеца там не сме мърдали. Там живеехме заедно, което значеше, че можем да общуваме повече. В сериала се вижда една голяма група от немски актьори от ДЕФА, от ГДР. Да, филма на всичкото отгоре и копродукция. Да, и между другото, това няколко от тях бяха знаменити немски актьори, от най-големите им немски артисти. Аз помня Ингеборг, само нейното име помня, защото това е първата жена на нашия голям режисьор Митко Гочев. Бог да го прости, който живееше там. Но това искам да кажа, че имаше колектив. Ние живеехме като едно семейство. Нали, Сашко? Да, така беше. Да, абсолютно. Освен това, Неделчо Чернев снимаше не повече от 3, максимум 4 часа на ден.
И това се изпипваше всичкото. Не се бързаш за никъде. Аз съвсем скоро ми предложиха и участвах в един сегашен сериал, в който отиваш, казват ти в 9 часа си там и това е кадърче, епизодче, което имаш да снимаш, е до 10. И така става. От 9 до 10 качваш си и си отиваш. И то само може ли да допълня? С много дубли. Докато и оператор, и режисьор, и целият екип не бяха доволни от нещо да. Малко, да. Дубъл. С много дубли се... Включително и за тези каскади, които виждаме. Да. И които за един телевизионен филм да. Са си направо постижение. Това да не говорим, че тогава беше впрегната цялата мощ на българска кинематография, да. Която разполагаше с прочутия Митко Кихайов, който с цялата си конна база дойде там. Това е в едно варненско село, където ние снимахме. Съвършено по друг начин се снимаше. И беше голямо удоволствие, между другото, защото така, в нашата работа това е много важно. Но най-важното за този филм е всъщност действителният случай, който лежи в основата му. До днес обаче се оказва, че има много неразплетени тайни, останали зад кулисите, именно на действителния случай. Какво знаехте вие за съдбата на героите, които всъщност са... залегнали в сценария. Сега, моя герой е привнесен... Не за твоя, да. Не за твоя. Твоя е следователя. И за това аз почти нямам информация предварителна. Никаква? Е, нямам спомен. Тогава съм имал сигурно, но Сашко знае всичкото това. Нека когато да разбра... Всъщност, как беше избран ти? Също, само извинявай, исках да... Ти помниш ли с кого трябваше да се конкурираш на кастинга? Кой можеше да изиграе твоята роля? О, имаше много, но помня мой приятел Венци Кисьов, лека му пръст, който беше снимал вече Карл Маркс. Филма Карл Маркс. И той беше голяма звезда. И всички, които бяхме там привикани за този кастинг, почти бяхме сигурни, че нямаме шанс. Щом Венци се явява, значи и така. И вече нямам представа как се е получило така. Да вземат тебе. Да вземат мене, да. Голям шанс. Така става, да. Теб как те избра Неделчо Чернев? Ами аз вече бях снимал с него една малка роля в Капитан Петко Войвода, войничето, което го пази в крепостта. И изглежда, той останал с добри впечатления. Бях студент още, втори курс. Да. И вече след това ме поканиха също на пробни снимки. Аз снимах на пробни снимки, кастинг, както сега му казват, с Венци Кисьов. И изглежда се е потвърдило това, което... Аз си спомням, че на кастинга бяха и други колеги. За твоята роля. Силно казвам, аз тогава бях студент, но мисля, че беше... присъстваше, може би, не знам защо, Калоянчев. Е, да, защото, както виждаш, той ще играе... човека, който е най-близо до теб в сценария. Вероятно и Васил Михайлов. Те просто бяха там, а не на кастинг. Присъстваха. И вероятно и те така са изказали някакво положително мнение. И тогава ме взеха. И тогава пък почнах аз да се ровя, защото разбрах, че тук става въпрос за такъв герой, който е с умствена недостатъчност някаква. Дали? И силно се заинтересувах. Направих две сериозни крачки, които едва ли някой би направил, може би да. Аз ходех на лекции на професор Милев в психиатрията на 4-ти километър тук в София. Вярно ли е, че професор Милев е бил лекуващ лекар на прототипа на неговия герой? Да. Професор Милев е от генерацията психиатри. За съжаление, той отдавна е покойник. На мен ми е чел лекционния курс по психиатрия на 4-ти километър преди 32-3 години. От онази генерация български психиатри, български лекари, които работеха изключително задълбочено и по-човешки с тази тежка патология психиатричната. Той ни разказваше на лекциите историите на своите пациенти, той ни преподаваше през историите на своите пациенти, беше изключително речовит човек. Какво разбра ти за историята на твоят герой? Който в реалния живот се казва Кирил. Кирчо, да. След тези лекции, на които присъствах и сами аз говорих с професор Милев, имах това удоволствие. Моята съпруга тогава учеше психология, може би това беше вратичката, през която се промъкнах като студент от университета, макар че бях от ВИТИС. Да. И след това обаче, не знам по какви пътища, разбрах, че в музея на МВР
този случай е описан. Но в музея на МВР, който се намира точно до съдебната палата... На гърба на съдебната палата. Да, не пускат всеки. Там не можеш да... Той не е общо достъпен музей. И намерих някаква възможност с един подполковник от Велико Търново, който обясни там, че аз съм външен човек, обаче така и така. И тогава с едно огромно страхопочитание, как да кажа, влязох в този музей, където са описани множество различни случаи, но и този на Кирчо от Родопите. От Плодовитово. От Плодовитово, да. От село Плодовитово. И там видях и негови вещи, нещата, с които е дълбал, за да направи матрица, лицето му в истинския си вид и по някакъв начин и от тези две, как да кажа, източника за актьора... Успя да сглобиш своя, да, своя и като, образ. И като, като психично отклонение и като вече начин, по който той е възприемал света. Той имал фотографско зрение. Т.е. това, което види, може да го нарисува. Сам не може да рисува, не може да твори. Аз очаквам момента, в който вие ще ни обясните този феномен, защото за мен чисто той е напълно необясним. Между другото, спорно е дали е ходил или не на училище прототипът Кирчо, на, да, на героя. Ние успяхме да стигнем до твърде противоречиви твърдения по въпроса. За тях след малко. Незабравим спомен от снимачната площадка. Нещо, което ще остане в съзнанието ти завинаги. Ами, едва ли бих извадил такъв, по-скоро, аз също бях много млад тогава, имах няколко филма зад гърба си, но това беше много сериозна задача и човека, който най-много ме впечатли в тази цялата продукция, беше Димо Коларов. Оператора Димо. Оператора. Гениален. Аз мисля, че така голяма заслуга за този филм като, като качество, като ритъм, което е много важно, като поглед въобще е операторската работа на Димо Коларов. Помня това, че той в следобедите, когато вече ние почивахме, той свиреше на акордеон. В стаята си свиреше на акордеон. Той обичаше да свири на акордеон. Всички знаят, че той беше голям чешит. И винаги ми е било интересно около него. Правеше впечатление и мащаба на всичкото това, което се прави. И се правеше с тогавашните възможности на българското кино, което беше страхотно. Сещам се и за друг случай с Димо Коларов, който твърдеше, че като чете книги, той къса всяка страница, която прочита. И така накрая остават само кориците. И той в библиотеката си държи кориците. Така хем знае, че тази книга е прочетена. Е прочетена. Хем има повече място за, за книги. Беше така... Най-силното впечатление от цялата компания ми беше... той и най-вече като професионалист. Защото той беше, когато работи, той беше тих човек, не го усещаш, обаче знаеш, че там всичко е перфектно. Сашо, обаче, буквалният смисъл на тази дума, белязан от филма, и до ден днешен носи на ръката си белега от пиротехниката. Когато, освен коне, не имаше и наистина пиротехника. Аз бях качен на едни скали, много високо. Те даже, реално екипа много се притесняваше, но аз бях пъргав и млад тогава. И стрелят по него. С една козичка и пуснах козата и по мен стрелят. Обаче от тези фалшиви патрони, които бяха заложени по скалите, едно парче се откъсна и тук ми удариме тук в ръката. И потече естествено кръв, което беше естествен грим. Да. И това остава във филма. Да, това остава във филма и ми остава тук малко беледжи. Имаше една друга много интересна случка, която си описал в едно много-много отдавнашно интервю. Няма да го упрекваме, че някак си се е скрил от медиите и като че ли така избягва фокуса на прожекторите, но открих все пак едно интервю, в което споделяш много интересен случай от едно незабравимо пътуване с самолет
Имали сте привилегията тогава актьорите, като трябва да ви връщат за спектакли в София? Да. Ами, ние в класа на моя професор Филип Филипов играехме в няколко постановки на Народния театър. В Подигото аз играех роличка с текст на Пенчо Йорданов, сина на Чурбаджи Йордан, който е един от главните чурбаджи там на селото. Няма значение. Но свършиха снимките предишния ден и аз на другия ден трябва да се придвижа до София, за да си изиграя ролята. Как по най-бързия начин това можеше да се случи? Естествено с самолет. И Калоянчев, големият наш български актьор, също имаше някакво представление в сатиричния театър и пътувахме заедно. Обаче на мен ми беше много интересно, че той много се страхуваше от самолети. Много се страхуваше да лети от това, да е дърво без корен, деца казва, да не е на земята, самолет, не е в автобус, не е влак. И непрекъснато така не си намираше място, непрекъснато гледаше да заговори съседите или стюардесата. Обаче започна дъжд и гръмотевици. И изведнъж светнаха светлините на самолета, изгаснаха за секунда-две, пак светнаха. Хората започнаха да се притесняват какво се случва и изведнъж чуваме гласа на пилота. Казва, аз съм главният пилот на вашия полет. Случи се ситуация особена. Затова ще кацнем аварийно на летище Горна Оряховица. И всички ужасно много се притесниха. Аварийно кацане? Аварийно кацане. Не знаем за... Той не казва защо. Кацна самолета. Добре, обаче се оказва, че по същото време кацна самолета на Добри Джуров. За някакво важно събитие в Великотърновския военен университет там. Те пропуснаха първо неговия самолет, премина той с тържества там, доколкото е възможно, след това ние влязохме в чакалната и чакаме. Със следващ полет ли реши се да ни придвижат с влак? И да му изпускате представлението? Да, аз и Калоянчев изпускаме представлението. А имаше и още един случай. Хората имаха покойник в София и... Закъсняват за погребението. Закъсняват. И аз се обадих там. Казах, много ме притеснява, имам представление. Трябва да по някакъв начин да пристигна. И те казаха, ще направим каквото е възможно, но не обещаваме. А може ли поне да се обада по телефона? Те казаха ми, добре, и аз намерих някакви телефони на Народния театър и казах, че се намира в Горна Оряховица на летището. С Калоянчев. С Калоянчев. И спокойник. Не, с хора, които трябва да отидат за погребение. И слава Богу, с някакъв следващ полет дойде някакъв самолет, в него обаче нямаше места. И нас с Калоянчев ни върнаха с самолета на Добри Джуров. Само, че не вътре, а в пилотската кабина. Нали, такива, като на старите влакове, нали, има и такива, дето се отварят седалки и ние при пилотите. Двамата е така. На летището ни чакаше една Ниса на Народния театър. С костюма обличам аз вътре в Нисата и излизам. Първата сцена бях пропуснал, вече излязох, задъхан и така. Газ. Този случай. Освен Тони, както споменах в началото, в култовия сериал на БНТ има още един реален образ. Този на Иван Бонев Лорда, изигран от Коста Цонев. Прототипът на героя се казва Тодор Кривналиев и с огромно желание ще ви разкажа повече за него. През 30-те години на миналия век българинът Тодор Кривналиев е истинска легенда на международната престъпност. Наричат го феноменален, гениален майстор. По удивителен начин съчетаваш себе си умението на художника, гравьора, механика, фотографа, печатаря. Във филма на режисьора Неделчо Чернев, полковник Мирски в ролята Васил Михайлов и младият му помощник, следователят Иванов, са последите на опитен фалшификатор. Прецизната изработка на копията води към Иван Бонев Лорда. Иванов се вмъква в апартамента му, където намира 100 долара в банкнота и след кратка схватка го арестува. За изненада Мирски освобождава за подозрение. Оказва се, че двамата са били заедно в хитлерийския концлагер Донерхаузен. Там Лорда е изготвил фалшиви долари за немците, а наред с това и документи на много антифашисти, включително и на Мирски, спасявайки ги от гестапо. В края на войната той успява да избяга в Америка, но заради фалшифицирането на долари е депортиран в България. Истинската история на Лорда обаче е доста по-различна.
Тодор Кривналиев е роден през 1907 година в русенското село Вятово. Учи в Цинкоградско училище, където кривва отправя път. Изключват го, защото почва да имитира ценни книжа. Чрез поставено лице Тодор се опитва да пусне в обращение облигации и полицията го подгонва. През 1923 година заминава за Ню Йорк, откъдето се прехвърля в Чикаго. Започва работа като мияч на чинии в бар на Ал Капоне. Това е времето на сухия режим. Капоне цени талантите и го прави доставчик на контрабанден алкохол от Мексико. Скоро Тодор разкрива пред боса какво е истинското му призвание, а босът му осигурява база с четирима работници. Българинът стига до идеята, че е по-лесно да се фалшифицират оригинални долари, отколкото да се печатат нови. Банкноти от 1 и 5 долара се избелват с хлор на вар и върху тях се печатат номинали от 20 до 100 долара. Тодор Кривналиев обаче е автор и на уникална технология за разцепване банкнотите на две. Според криминалисти това ставало последния начин. Фалшификаторът взимал два твърди картона. Намазвал ги от едната страна с туткал и чрез притискане залепвал върху тях парчета от хасе. Изчаквал известно време да изсъхнат и отново ги намазвал с туткал. Изваждал от вана с вода добре накиснатата доларова банкнота, подсушавал я с попивателна хартия и я поставил между двата картона с лице към хасето. Силно притискал картоните в продължение на един час. След това хващал двете парчета плат и внимателно започвал да ги разделя. Тодор е арестуван в Детройт с 1500 фалшиви долара в него. Осъден е на 15 години затвор. След 2 години престой в затвора, през 1935 е екстрадиран в България. През 1937 го хваща амнистията по случай раждането на престолонаследника Симеон. Освободеният Кривналиев се установява в русенското Ново село. Жени се за Неделя Йорданова и приема нейните две деца от предишен брак като свой. Но Шилов турба не стои. Тодор се свързва с престъпна група от Пловдив. Заминава за града под тепетата и там, по изпитана технология, започва да фалшифицира 20-доларови банкноти. През 1939 година полицията влиза в дирите на шайката и я арестува. Дават му 12 години и половина. През 1943 успява да избяга. С фалшив пътнически чек заминава за Виена. Но кой знае защо? Решава да се върне. На 29 октомври го закопчават в Пирот и пак го вкарват за решетките. На историческия 9 септември 1944 Тодор Кривналиев е освободен като политически затворник. Също както Ал Капоне, така и народната власт цени дарованията. Назначават го на работа в монетния двор. Заплатата е мизерна и той си докарва отгоре с фалшиви бонове от по 5000 лева. Произвежда такова количество, че Министерството на финансите е принудено да изтегли от обращение цялата емисия. През 1946 е осъден на 10 години затвор, но през 1954 е амнистиран и освободен. Със съдействието на МВР Русе е настанен на работа като матричар в завод Найден Киров, но работата не му допада и няколко години работи като цинкограф в русенската печатница. Прибира се в Ново село, завежда си малка работилничка вкъщи и се занимава с дребна бижутерия, гравиране на монограми и часовникарство. Редица лица се опитват отново да разпалят авантюристичния му дух, но той категорично отклонява всяко предложение. Фалшификаторът на всички времена Тодор Кривналиев умира на 4 декември 1960 година. Човекът, фалшифицирал хиляди долари, напуска белия свят, без да притежава лична собственост, само с няколко български лева в джоба. Е, и до днес се намират хора, които разказват спомени от съвместни години зад решетките. Някои дори твърдят, че Кривналиев е починал от туберкулоза в затворническия лазарет, а на смъртния си одър споделил, че отпечатал 10 000 долара, с които е искал да подсигури старините си и ги е закопал близо до родната си къща в село Вятово, край Русе. Парите не са намерени и до днес. Да, живот като на кин. Да, бе. Какви е деца раждала българска майка юнашка? Не беше чувал тази история? Не. Много странно. Ти знаеш ли? Аз за разцепването знаех, да. Как ги цепи на две. А не, цялата това е изумителен живот. Този път какъв е на той човек. Просто е страхотно това. Абсолютно безплатна идея за някой сценарист, който може да превърне, да превърне тази уникална съдба, тази уникална човешка история в сюжет за сериал. Не е ли по-любопитно, вместо да
да копаем в някакви изсмукани от пръстите сюжети, да претворяваме реални истории. Няма ли да стане българското кино по този начин и по-конвертируемо, по-любопитно за зрители извън границите на България? Ами, виж сега, рамките на изкуството въобще по света толкова се разтвориха, толкова невероятни неща минават през главата на хората, които се занимават с изкуство. Ние все още по някакъв начин се радваме на това, че можем свободно да кажем всичко, което по-рано не можехме да казваме. Разбира се, младите, които не са живели в уния времена, не знаеха по какъв начин ние сме работили тогава, че винаги отгоре ни имаше нещо, което ни ограничаваше крайно. И такъв е живота, така върви света. Тогава се снимаха по 30-40 филма на година. Но от тези 30-40 филма на година имаше 3-4-5, които заслужаваха внимание. Докато сега, до сега става много по-трудно, снима се много по-малко. Хората, които се занимават с това, са много. И все се снима без пари, все не достигат и не достигат пари, да. А това, разбира се, говори и за... понякога, за съжаление, така, и за качеството. Така че, какво значи реални неща? Ти казваш, дали реални да не сюжети. Взимаме реални неща като сюжети. Има толкова неща, които изглеждат нереални, но такъв е живота. Такъв... Те са реални. Доктор Гълъбова, изглежда нереално, но имаме още един гений, забъркан в сюжета на фалшификатора от Черния кос. Гений, който със селените му описват като едва забележим човечец. Да, да изглежда нереално, но аз, слушайки вашия разговор с господин Младенов, си дадох сметка аз колко много нереално изглеждащи истории знам. И хора като мен, които работят с житейски истории, с хора, ние с нашите пациенти оставаме във връзка през целия си живот. Защото, за съжаление, тежките психични болести са неизлечими. Лечими, но неизлечими. И ние навлизаме в техния живот. Те навлизат в нашия. И наистина, сега слушайки ви, си дадох сметка колко такива истории знам. Аз съм от 30 години психиатър. Които звучат невероятно. Лудост ли е да цепиш доларова банкнота на две? Изобщо да ти хрумне да се опиташ да го направиш? Това е тази сега на модерния старобългарски, да кажем, креативна лудост. Да, че лудост е лудост, обаче между гениалността и лудостта крачицата е само една. Границата е тънка като косъм. Известни са изключително много световно признати творци, които са боледували от психични разстройства. Наистина, какво става в тук, ние не знаем. Обяснете ни най-после, всъщност, състоянието гениалността на героя, който, в когото се превъплъщава Сашо, фалшификаторът от Черния кост. Между другото, да поясним, цялата пишност на филма, мога да използвам тази дума, репликата «Черен роб», когато се превежда Blackbird, да, на драсканото на кутията от цигари подсказване кой според лорда е истинския фалшификатор, и до ден днешен има хора, които ми задават, и на мен ми задаваха колеги въпроса, всъщност какъв черен кост, защо черния кост? А той написал Blackbird, което се превежда и като черен роб. Да, точно така. Не само като черна птица, черен кост. Та, много любопитен за мен е именно този герой. А и всъщност не заради лорда, а заради Кирчо, който във филма се казва Тони, блестящо изигран от Сашо, филмът е по действителен случай. В днешно време наистина на
на човек с такова ментално увреждане, е много вероятно да го диагностицираме като аутист, защото аутистите много често са невербални. Доста често, от 50 до 85% от тях имат умствено изоставане. Това е едно много интересно съчетание между изоставане, цялостно изоставане, умствено изоставане, но аз пак казвам, в тези години, което, за съжаление, не е много по-различно сега, имаше едно социално занемаряване на тези хора. Даже имахме диагноза социална олигофрения преди много години. И те, поради това, че са социално занемарени, че са изолирани, че не се работи с тях, героя има и глухонемота, те остават наистина изостанали. Но това по никакъв начин не засяга феноменалността им в някоя сфера. Дали е да смятат като калкулатори, дали е да рисуват, дали е да помнят. Науката няма обяснение какво точно се случва и защо една част от мозъка работи на свръхперфектно ниво, а цялостно човекът е изостанал. Това, което се прави днес в цивилизования свят, е на такива хора да им се помага и те да могат да разгърнат своя потенциал в сферата, в която наистина са добри. Сега нашия човек се е разгърнал самостоятелно и е станал брилянтен класификатор. Във филма, но не и в живота. Не и в живота. Аз нямам търпение да завъртим на бърз ход трите серии на емблематичното криминале, за да припомним сюжета и да стигнем до тайните на истинската история, залегнала в него. А тя, истинската история, уважаеми зрители, се случва през 1953 година. Когато в смесения магазин в черпанското село Плодовитово попада фалшива банкнота от 25 лева. Изключително добра изработка, но на обикновена хартия. Според едни източници, продавачката се усъмнява и я предава на председателя на кооперацията, а той на МВР. Според други, историята е по-различна. Така или иначе, оказва се, че фалшификатът е направен на механична пресичка с подръчни материали от Кирил Нанев Димитров. По онова време, 26-годишен младеж, който е съжаляван от цялото село. Работата е там, че Кирил е роден хермафродит. Живее при брат си Иван и вкъщи ходи с женски дрехи, а когато излиза на улицата с мъжки. Кирил притежава изключителна сръчност, поправя всякакви уреди. Особено е добър като часовникар. Прочува се и при него идват от околните села. Опитва се сам да си направи радиоапарата, по-късно и телевизор. Но, за съжаление, не успява. Прехраната си изкарва, като майстори механични играчки, системи от въженца и лосчета, карат пиленца и човечета, пиленцата да кълват, човечетата да танцуват. И всичко е направено на ръка. В бедните следвоенни години играчките му стават хит сред децата от селото, после из цялата област. Димитров ги е продавал чак в Пловдив и е печелил добре. А какво означават тези думи? Blackbird. Означава черна птица. Или черен кос. И какво ви съобщи тогава, лорда? Помоли ме да огледам американците, които са в дружба. Той държеше да се реабилитира пред своят приятел от Донерхаузен, а освен това искаше да натрие носа на този, който му беше подхвърлил банкнотата. Докторе, какво сте правили с нощите между 23 и полунощ? С мис Флеминг за малко прескочихме до бара. Приятели, бай Симон. Ето какво началство. Не бива взаимно да се пречим. 500 души масовка, 300 души команчи, 200 бледолики и чакат. 60 коля. Тези ваши команчи и бледолики са заподозрени в убийство. Това са хора артисти, бе. Те убиват на ушки. А освен това смъртта не бива да пречи снимките. Така е. Индианците, бързо при палатката на индианците, гардио Рубер. Пресолите. Аз, кази, много... Искаш ли да опиташ? А?
отива да заповяда на терена. Продължаваме същия кадър! Продължаваме Ники Джонс на терена, моля ви! Тони! Тоно! Какво правиш тук, бре? Марш там при директорът! Какво си се забрал тук вътре? Знаеш кой е съучастника, тогава трябва да знаеш и кой е фалшификаторът. Да, знае кой. И кой е той, моля? Тони. Тоньо! Слизай, чуваш ли? Слизай, ще ти счупя главата! На рентгеновата снимка се оказа и тумор. Той притискал мозъка и е предизвиквал кризи. Ще оцелее ли? Рано е да се каже. Истински художник. Закон арестувам ви за убийството на Иван Бонев. За опит за убийство на жена ви Стефана и сина ви Тони. Както за печатането и разпространяването на фалшиви долари. И все пак защо го направихте? Защото Лорда ми каза, че няма намерение да лежи заради мен в затвора. Трябвало и аз да полежа малко, за да видя какво е. Бях премислил всичко и чаках момента. Твоя първи самостоятелен случай, Николай, се превърна в голям успех. Голям успех. Да. Този ваш случай, господин Рашко Младенов, да. Този ваш пореден актьорски... Аз много ми се иска да кажем в това предаване няколко думи и за останалите големи актьори. За колегите, с които това е Васил Михайлов, това е Коста Цонев, да, Коста го което за нас тогава беше респект и вдъхновение, че работим с тях. Калата. Юлия Кожинкова, да. Която играе моята приятелка. Да не забравяме немските колеги, които бяха, те са все техни светила, бяха, макар че те се държаха много, почти незабележимо се държаха. Една неистина, изписана на финала на филм по действителен случай. Аз ви обещах шокиращи подробности, уважаеми зрители, останали зад кадър.
Време е да преминем към тях. Според сценария, след мозъчната операция, на която е подложен Тони, той става нормален човек, само дето загубва завинаги способността си да рисува. Това е според сценария. Но защо реалният фалшификатор от Пловдивското село, Черпанското или Пловдивското село Плодовитово, който не е имал никакъв мозъчен тумор, Рашко, изобщо не е съден? Знае се, че по време на ареста го подложили на медицински преглед. Оказало се, че е напълно възможно, чрез операция за смяна на пола, той да стане мъж или жена по негов избор. И вероятно това ще трябва да бъде първата транссексуална операция в България. Неграмотният младеж обаче в ужас отказва всякакво лечение и след като го освобождават, се прибира в дома на брат си. Продължава да майстори единствено и само своите играчки и да поправя на символични цени електроуредите на своите съседени. Никога не прави повторен опит да фалшифицира пари. Умира на 56 годишна възраст от рак през 1985 година. Към днешна дата брат му и снаха му също са покойници. Техните наследници не желаят да бъдат свързвани по никакъв начин с прототипа на прочутия фалшификатор от Черния кос. Негов съселянин обаче ни разказа цялата истина за криминалната случка и вие, уважаеми зрители, сте първите, които ще я чуят сега. Доколкото знам от бившия полицай, е имали някакъв близък от село Партизанин, който е бил активен борец. Дали Партизанин и так не знае, при едно посещение на гости в тях в Плодовитово и видял дарбата на Кирчо каква е, извадил банкнота и казал, можеш ли да направиш тия пари. Кирчо легал банкнотата и казал, се опитам. Майстър Лук му, колкото да е невероятно то самоук и та огромна дарба, която има, природна, матриците ги прави работилницата му и при овцети. Там ъгъла му, където е. И матриците, като я прави от войнишки манерки. Гравьор. И успява да намери хартия от Пловдив и бои мастила от Пловдив и изобретява тая банкнота от 25 лева. Но той не е мошенник и никога не е бил мошенник. Това е дарбата му, наивен и неволно да докаже, че е добър майстор. Прави тия 25 лева и ги дава на снаха си веднъж и тя отива с те 25 лева в магазина да купува продукти. И много бързо банката в Черпан, когато постъпват, не е вярно, че магазинерката е открила фалшификата или председателя на кооперацията, банката, когато постъпват парите по отчета от търговията, засича банкноти с едни и същи номера. Кирчо, като некомпетентен в тая област, е мислял, че всички пари са с едни и същи номера. И по номерата успяват да засекат фалшификата и тогава МВР почва да проследява откъде постъпват тия пари и откриват, че това е от Плодовитово. И тогава кой ги носи, откриват снаха му, тя е била бременна с неговия племенник, 53-та година. Нанко Иванов се казва племенник му и забелязват, че снаха му носи парите и тогава арестуват всички, с изключение на снаката поради бременност, се освобождават майка му, баща му и брат му. И така Кирчо го карат в София, разбират негова замисъл, че това не е умишлено, явно се е признало как става и кой го е накарал или защо е направил тия пари. И са забелязали неговата дарба, специалните служби и са му предложили, да, не знам, нямам спомен дали са му предлагали да му се прави операция като хермафродит. Са му предложили, доколкото знаем, да остане в монетния двор, той е отказал. И тогава го освобождават и са го заплашили, че ако продължи да прави пари, ще бъде осъден на смърт.
Активен борец против фашизма и капитализма предлага на едно момче с психическо заболяване на уникална дарба да имитира 25-левова банкнот. Сама по себе си също много рядка. Тези хора с психичните заболявания, включително и тези с менталните увреждания, много често могат да бъдат включени в всевъзможни машинации и престъпления. От една страна, защото, особено когато имаме човек с умствена изостаналост, те са много доверчиви и са изключително лесно внушаеми и манипулируеми. А пък тези, които го правят, знаят, че когато се стигне до извършителя и се установи, че той има психично разстройство, ще бъде призната невменяемост. Той не може да разбира свойството и значението на постъпките си и да ръководи действията си. Такава е формулировката на член 33 от Наказателния кодекс за вменяемостта. Ще бъде призната за невменяемост и на това се разчита. Поради същата причина се карат и деца да участват в разни престъпления, защото до 14 годишна възраст по нашия наказателен кодекс се признава така наречената физиологична невменяемост. Да, и те наистина много често могат да станат обект на престъпление, да бъдат накарани да извършат такова, без истински да разбират какво вършат. Не случайно у нас твърде много хора с тежки психични разстройства остават без имоти, без жилища, без притежание и много често са измамени от собствените им роднини. В последните минути на предаването ни днес, благодарност за това, че бяхте на гости. Радвам се, че ще има какво да си кажете, когато излезете от студиото една среща след 30 години. Съжаляваш ли, че намери своето убежище в Пловдив, създавайки театър, апарт, по-късно и актьорска школа за деца? Виж, Рашко, колко звездни роли след фалшификатора. Не спира да играе, не спира да е в светлините на прожекторите? Аз не бих го така окачествил като някаква работа, дейност страни от театъра и от киното. Да, не съм канен често, не знам поради каква причина, но пък наистина намерих своето така развитие, бъдеще в това да направя един собствен, частен или там недържавен театър в Пловдив и наистина към него има театрална студия 3-годишна за актьорско майсторство, която дава статут на актьорска квалификация, без да е степен на образование. Отделно има и за деца и юноши. И да накараш всички да гледат предаването. Обещаваш, те питаха дали ще кажа за тях. Казвам, ако ме попитат, наистина, ще кажа. Благодаря ви. Бавно, но безпощадно. Криминалната хроника превзе ефира и обсеби вниманието на телевизионните зрители през последното десетилетие. Зашеметяващия успех на сагата под прикритие пък направо прати на кино екзистенциалните сюжети на други родни сериали. Затова няма да се изненадам, ако чуя, че МВР пак, както през 1969 година, е отворило архивите си, за да вдъхнови писатели и сценаристи. Такой не обича да гледа страшни истории, в които го няма. И да, ама в актуалните криминални сюжети сме заплетени всички при това много здраво, дори да не си даваме сметка. За фалшификаторите на телевизионни предавания и фалшификатите им, които масово поглъщаме, изобщо не отварям въпрос. С БНТ завинаги ще продължаваме да предизвикваме способността да се погледнем отстрани, ще продължаваме да преосмисляме прашните архиви и да вадим на светло всичко останало зад кулисите на телевизионната история. И на вас, уважаеми зрители, благодаря, че бяхме заедно. Вижте все пак, дали сте заключили вратата преди да си легнете и внимавайте да не ви пробутат утре някоя друга фалшива банкнота.